Здравейте! Аз съм вашият дигитален кулинарен съветник и ще ви демонстрирам как може да приготвите ястие от сом, като запършите рибата на тиган. Най-голямата сладководна риба може да бъде приготвена по различни начини, но в тигана е по-вкусна и сочна. Месото на сома има мазнини, които му придават специфична миризма, така че трябва да знаете правилната технология за подготовка и използването на различни подправки. За тази цел парчета от филираната риба се измиват хубаво в студена вода, после се поръсват от всички страни с сол, смлян черен пипер, тарус и девисил и се оставят върху домакинско фолио, докато приготвите маринатата. За нея изстисквате в отделен съд сока от двата лимона, добавяте равно на този сок количество от олиото, размесвате с соевия сос и смлените скилитки чесън, нарязвате на ситно изчистения и измит копър, без дръжките и дебелите стъбла и разбърквате хубаво. В отделен съд се излива мляко. След това всяко парче риба се потапя в млякото и се обгръща в брашнената смес. В тиган разтопете маслото и запържете рибата от всяка страна в продължение на 3 минути до златисто кафяво. Пържената риба подреждате в блюдо, гарнирано с маруля и лимонови резенчета. Сервирайте. На здраве и да ви е сладко!